и на това му казах... Аз знаеш ли къде? Това е, казах ми, да, но тук е много лунка, там има филма с сутутри. Ами, а ти ще имаш питай? Аз ви давам 10 тижи. Аз ти му казвам. Добре. Който иска, защото те ми бяха... Ето е. Еви! Здрасти, миличка. Да, да, разбира се, извинявайте, че аз не бях разбрала, че си още там. И така, взех си паспорта и знаеш ли какво ми е в ръцете в момента? Книгата. Толкова съм щастлива, че не мога да си представиш просто. И така, тук съм с един наш човек, днес ще ме снима утре. И с един от преводачите, Драго, аз ти говорих за него. И така, и после който ме е сам на там. И така, днес ми е последен ден. Много съм щастлива.